Здравейте, казвам се Стела и днес ще обсъдим набързо кога е по-добре да спортуваме и да правим йога, сутрин или вечер. Като цяло има доказани факти, че е по-добре да се прави сутрин. Защо? Защото по този начин ние се тонизираме и имаме сила, издръжливост и енергия за през целия ден. Също така, за хората, които искат да се избавят от излишни килограми, е по-добре да спортуват сутрин на гладно, тъй като така се горят повече мазнини и се ускорява метаболизма. От друга страна обаче, вечерните практики са подходящи за хора, които искат да се огъвкавят, защото тогава вече тялото е по-подвижно и със сигурност, ако на вас целта ви е да се огъвкавите и да правите стречинг упражнения, то тогава изберете следобедните часове за стречинг. От друга страна обаче е много важно да се знае, че хората, които искат да подобрят своята издръжливост, които искат да работят за мускулна маса, които искат да натрупат мускули, тогава е по-добре да се обърнат към следобедните вечерни практики, тъй като нивото на кръвната захар е в норми, кръвното налягане също и поели сме калории, поели сме храна, т.е. със сигурност силовите практики, силовият спорт, фитнес залите и така нататък, всичко, което посещавате, за да натрупате мускули, е по-добре да се прави във втората половина от деня. Това обаче са само доказани факти. Всичко зависи от вас, от вашата анатомия, от вашата телесна температура, от вашето кръвно налягане, от вашият начин на живот. И това са две различни неща. Нека да ги разгледаме и сами да разберете кога всъщност е най-добре да правите йога или спорт. Да вземем преди всичко тялото и физическата подготовка. Тоест, ако вие сте с ниско кръвно налягане, най-вероятно сутрешната практика няма да е подходяща за вас, защото може да станете сутрин, може да ви се вие свят, може да ви се гади. По-добре изчакайте, пийте кафе, ако сте любители на кафето или някакъв хубав чай. Изчакайте да се събуди хубаво в организма и хапнете нещо малко и тогава вече направете своята спортна рутина. Също така да погледнем какви са факторите, например, ако начинът ви на живота е по-различен от, да кажем, стандартния начин на живота, в който повечето хора работят през деня. Да кажем, че вие имате нощни смени. Тогава най-вероятно ви искате да си набавите съня през деня и няма да имате друга възможност спорт, освен във втората половина от деня. Няма да станете сутрин с аларма да се събудите, само защото някой казал, че сутрин трябва да се спортува. Така че много е важно да видите къде се намирате точно като начин на живот. Имате ли сутрин деца да гледате, да ги карате на училище, домашен любимец, който да изведете на разходка, ангажименти, които не са за отлагане. Аз лично ви препоръчвам да слушате тялото си. Ако не можете да спортувате сутрин, да го направите в най-удобното за вас време. От друга страна обаче е важно да се знае, че това е за хора, които са дисциплинирани и наистина ще изпълнят своята спортна рутина, защото ако, например, имате в ежедневието си много-много задачи, много ангажименти и не сте си направили вашата спортна активност в първите часове от деня, има много голяма вероятност да изпуснете и да си кажете, претрупана съм с работа, много-много съм ангажиран, нали? Няма да имате време да го направите, винаги ще търсите причината в нещо друго, което ви излязло така съвсем инцидентно. Затова пък, ако сте от този тип хора, които нали, постоянно нещо ви скача през деня, събудете се с 30 минути по-рано, направете си за 15 минути едно събуждане, било то с кафе, с един душ и за останалите 15 минути направете упражнения. Имам доста видеа, които са йога за 15 минути, тренировка за изгаряне на мазнините 10-15 минути. Има какво да се направи. И тогава вече, ако наистина нямате това време, ако наистина ви е много динамично ежедневието, по-добре всеки ден по 15 минути. Правете нещо, пък уикенда ще направите по-дълга спортна активност и тогава вече със сигурност ще сте отметнали спорта през деня и тогава вече може да отделите достатъчно време на ангажиментите си. Така че мислете първо за своята анатомия, не какво ви казват, т.е. дали можете да практикувате на гладно или ви се вие свят, дали можете да станете сутринта и веднага да сте активни, за да правите упражнения, дали работата ви позволява да правите сутрин или работите до късно, единствените свободни часове, в които може да правите нещо за вечер. И по този начин вече определете може вашето физическо
състояние и най-вече настроение. Защото каквото и да правите, независимо дали е йога, дали ще отидете на плуване, на тенис или в фитнес залата, трябва да го правите с желание, а не с идеята, че трябва да отидете, да е насилствено, да е неприятно. Защото то, ако е така, няма да е дългосрочно. А пък в крайна сметка това, което се опитвам да предам и което съм научила, е, че е много важно да създадем нашата рутина и спорта да е част от ежедневието ни, но като удоволствие и като награда за нашето тяло. Благодаря ви, че бяхте с мен до края. Надявам се да съм била полезна. Ще се радвам да ми оставите в коментари вие кога предпочитате, сутрин или вечер, какво предпочитате, спортни тренировки, посещения в фитнес зала или йога практика. Ще се радвам да оставите тази информация, тъй като ще ми бъде много-много любопитно да видя кога вие спортувате. Конкретно за мен мога да споделя, че предпочитам сутрешните занимания, тъй като тогава определено съм по-активна. Благодаря още веднъж.